Гала, здравей! Намираш ме на една благотворителна фотосесия, която Вио София организира. Но както и да е, няма смисъл да ти говоря тук. Ще се видим след малко. Ще ти разкажа абсолютно всичко в детайли. Точно така! Жана Бергендорф след малко ще ми разкаже всичко в детайли. Освен това, ще влезе и в кухнята ни, където вече са подготвени част от продуктите, които ще приготви. Чакаме заедно с малкия и син Леон. Нямам търпение за тази среща, както и нямам търпение да видя идеите за този уикенд на нашето сладко и щуро асенце. Гледайте ги и вие! Здравейте, снежинки и снежковци! Съвсем наскоро отбелязахме Световния ден на снега, който през последната седмица зари на цяла България и някои от нас подивяха от щастие. Ако и вие като мен не се плашите от зимната обстановка, а напротив, снега ви прави повече от щастливи, то ви предлагам този уикенд да се отдадете на забавления в планината с моите малко по-нестандартни предложения. Ските и сноубордът са може би най-разпространените зимни развлечения, но в повечето случаи са свързани с претъпкани писти, дълги опашки и риск от травми. Един по-различен начин да прекарате вълнуващ ден в планината е разходката с снегоходки, с чиято помощ можете да се носите из преспите, без да затъвате до коленете в сняг. Планината крие своите опасности, затова когато човек предприема подобен тип разходки, е много добре да се обърне към човек, който е запознат с подобен тип преходи и към опитен водач. Аз за първи път обувам снегоходки. Трябва ли да знам нещо специално преди да тръгне на нашия поход? Специалната техника се появява, може би, при появата на по-голям наклон, защото тогава, евентуално, можем да ги регулираме и или да освободим, за да ни е по-лесно ходенето, или да повдигнем и кръка ни да не слиза чак додолу, да. Ходенето с снегоходки се оказва и много добър метод за изразходване на излишните калории, особено ако сте хапнали повече по празниците и така по-обилно, като в моя случай. Движението и използването на щеки натоварва равномерно бедрата, седалищните мускули, гърба и ръцете и така след час ходене ставате същинска Синди Крауфорд. Освен разходката с снегоходки, можете да прекарате и един забавен уикенд в планината с едно по-екстремно преживяване. Става въпрос за скалното катерене. Много екстремен и приятен спорт. Мислиш ли, че ще мога да се науча да се катеря? Ами да, то си е заложено в нас. Всеки като малък се катери. Аз не съм сигурна доколко е заложено. В мен е май да ще пробвам. Че основно правило при катеренето е човек да има винаги три опорни точки. Когато мести ръка, едната си ръка, винаги трябва да е стъпил с краката си и с другата да се задържи здраво. Гала, такъв репортер нямаш любов. У-ху! Така, аз се покатерих, сега обаче не е ясно как ще сляза. Затова ви предлагам да видите следващите ми предложения за уикенда, докато аз измисля как да се справя с тази ситуация. Ако не, се викаме спасителен хеликоптер. Ако пък решите да останете на топло и безопасно този уикенд, можете да посетите курса за приготвяне на най-доброто кафе у дома, на който ще научите 6-те топ метода за направата на най-вкусното кафе. Кафето е най-употребяваната напитка в света след водата. По последни данни, всеки ден се изпиват повече от 2,5 милиарда чаши от тази прекрасна напитка, а ако и вие сте му фенове, то курса по приготвяне на най-доброто кафе у дома, който ще се проведе в събота от 9:30 сутринта, определено ще ви бъде от полза. Този събутен курс е абсолютно, може би, най-любимият ми, защото той не е прекалено дълъг и за 5-6 часа ще приготвяме едно кафе на 6 различни уреди. Хубавото е, че този курс е за любители и реално се прави с демонстрация, така че все пак друг си човек да пипне, да опита сам да го направи. Ти си приготвил 3 уреда, по които ще направим, т.е. по 3 различни начина ще приготвим едно кафе. Въздушното пресе е изключително прост уред и за разбиране, и за приготвяне,
и за повтаряне. Значи аз съм най-добрата на него. Това е моя лъвец. Премерваме колко грама. Аз ще използвам 17 грама. Обичам въздушната преса, защото тя ми дава възможност да експериментирам. Ще смеля кафето. Кафето ще изсипя ето тук. След това ще добавя гореща вода, малко ще разбъркам, ще отмеря някакво време, което смятам, че е достатъчно, за да мога... За да престои. Времето ще бъде 30 секунди. И след това ще изстискам... Кафе. Аз принципно дегустирам в предаването всякакви неща. Известна съм, че съм много добра в дегустацията на ракия, вино и виски, но кафе не съм дегустирала. Респект. Как се дегустира кафе? Наслаждавай се. Ако не можеш, значи не е добро. Харесва ми кафето. Този уред се казва вакуум кана или въздушна кана. Ще използваме 21 грама кафе. В тази част ще поставя гореща вода. В тази част ще сложа филтъра. След като водата се качи горе, можем да започнем да приготвяме кафето. Сега ще филтрираме кафето. И от тук насетне на здраве. На здраве. Хемекс е изключително популярен улет за приготвяне на кафе. Може ли един улет да бъде превъзходен? Ако може, то това е, може би, превъзходният улет. Имаме филтър, който ще поставим по този начин, че трите листа по плътната част да отиде към... Към улея. Да. Не е задължително, но е добре да изпереме малко с гореща вода. А това защо се прави? Евентуално за премахване на хартиен вкус, който евентуално може да попадне в нашата чашка и евентуално ние можем да усетим. Така, добре, дай, ако искаш аз да ти я състирам, защото тогава ще ме обвини, че нищо не прави, но те остава само ти да работиш, а тя иска аз да и приготвя кафе. Искаш така ли? Да, да, моля те да отмериш 32 грама. Ще изсипя кафето ето тук. И сега ще започна много бавно и внимателно да изливам и ще пусна таймера. Добре да оставим да побълбука така между 20 и 30 секунди. Никога не оставям водата да изтича само на едно място, а непрекъснато се движа. И всъщност, колко време изчакваме? Между 4 и 5 минути. Времето е изключително важно. Си имам подарък за гала. Няма реклама. Термочаша. Много специална. Всъщност най-добрата в света. И директно ще изсипаме кафето вътре, за да може да и го отнесеш още топло. Гала мила, направила съм ти най-доброто кафе на света. Не е за изпускане, но и емоцията с снегоходките също не е за изпускане, така че днес съм по-добра от всякога и ще те оставя да избираш. Идвам. Все с добри неща идваш, виждам те. И дай. С невероятно грациозна походка днес. Аз съм те... ти разбираш ли, че сутрин се чуда в каква чаша от вкъщи си сложа кафето? Еми ето, заповядай. Така че най-добрата е в света. Така че да, той с много любов ти подарява тази чаша. И... Добре, ще си пивам после с удоволствие. Много му благодаря. Целувка му пращам. Това сега трябва да си го сложа на краката. Ами казвай, ще ходим ли с снегоходки? Как няма мишони, дай. Ай. Трябва да си сложа, не може стокчета и снегоходки, нали? Ей, не, ще трябва да се преобуеш. Ще обуя бутушите. Трябва да ти кажа, че е много готино в планината, защото наистина можеш да си джапаш през преспите без никакъв проблем. Добре. И ставаш така... Ама как? Не, няма да е готино. То направо е върха. Да, слагай, аз сега ще ти помогна. Ти можеш да си пиваш кафе, ама не, ти го остави там. Ама аз знам, че после ще има и други интересни неща, добре, които ще ми добре, кажеш. Добре. То не са сватби, то не са за деца неща. Имам то, да, при те, ти си измислила много. Да, сега как го слагам сега това? Сега слагаш първо... Пъкам си крокът, да. Чакай малко. Така и... Да, като пепеляшка си. Да. Чакай, че аз пък с това рокля се облякох днеска. Никак не е подходяща не е за това упражнение. Съм тебя, мила моя. Как съм се надупила, дано да не ме покажат камерите. Не, много е приятно. Мислиш ли да, за рано сутрин? Може би стига. Ох, добре, да. Таре, добре. Таре, одобри, нали? Да. Така, аз чувам мъжки възгласи някъде около нея, така че всичко е... Ох, много лошо стана, няма проблеми. Щупих си нокът, всичко е наред. Щупих си нокът, сега ли? Да, току-що нищо. Екипирана си. Да. И тръгваме. Аз ти предлагам да излезем отвънка, една приаспа съм си харесала. Така. Така че само по едно пълтенце, ако може да помоля, и тръгваме. С танцова стъпка. Добре, така. Айде, пълтенце. Боже, Асенце. Да.
Нали знаеш, че след малко Жана ще бъде при нас? Знам, ще да. Ще дойде заедно с сина си Леон. Имаме да си говорим много. Трябва да влезе да сготви в кухнята ни. Ако заради твоите снегоходки не ни остане време, трябва да я накарам да сготви. След това зрителите да видят това сготвене малко как, няма да следващите остане време. Дни. Но в никакъв случай няма да ми се размине това ходене. Ей, какво слънчите е блесно! Виж колко хубаво, давай надясно. Тук то трябва да има сняг, все пак. Аз бих се увъргаляла този сняг с кеф, обаче ти се въргали, ще се въздържа. Ясенце, аз пропадам, аз съм много тежка. Как ще пропадаш? Виж, че вървим. А, да, всъщност вървим. Ау, да, гледай. Ето, гледай, на приятно. Приятно. Голям кеф. Искаш ли да почвам да ти казвам предложения за хората, които да ще изберат нещо по-спокойно през уикенда? Искам, да. За да стигне времето все пак. Знаеш ли, има много готино събитие тази вечер и утре вечер. В една от чайните в София ще се проведе френски музикален уикенд. Какво значи това? Шансон, музика, работи? Да, да, ще пресъздадат музикалната сцена на Европа от началото на 20 век и тази вечер концерта започва в 8 часа и един много готин квартет китара, контрабас, виола и тамбура ще свирят френски джипси свинг. Ух, че хубаво. Много яко, да. А пък утре вечер в чайна, да. А утре вечер ще чуем любимите ни шансони на Шарл Трене, Едит Пиаф, моята любимка. И с моите приятели сме решили така да се дигизираме, си направим прически от 30-те, 40-те години, защото са ми много любими. Да. И така ще създадем много хубаво настроение уикенда. Сега ще успееш ли? Аз внимавай, спявам. Моля се само да не се контузиш, после ще ми тежиш на съвестта. Искаш и тук да ги свалим, Асенце, за ами, да... добре, айде. Тара ще ни побърка в... Окей, добре. Сваляме ги и си се връщаме на топличко. А иначе през това време... Ох! Така. Чай, че ми се смеят да на позициите, че заставам да като... Много съм смешна. Да, не знам дали ще успея да се измъкна, Гала. Малко не съм много сръчна в този живот. Защо? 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 Добре. Ако трябва, да, ако трябва само с едно ще си тръгна като пепеляшка. Да. Всичко е наред. Друго, какво сватбените истории също ме интересуват? А, да. За бъдещите булки и младоженци, събота и неделя София става домакин на най-голямото сватбено изложение. Така. Балканика, Уединг и Ханимун Експо 2016. Ще бъдат представени най-новите тенденции при сватбите и организирането на Меден месец. Сядай тук, докато се преобуя, ти да ми разказваш. Чакай, че малко се задъхах. Така? Да, ще видим... Всъщност над 50 фирми от цялата страна ще представят новостите при сватбите. Освен това, 75 от най-добрите фирми в туристическия бранш ще представят най-нестандартните дестинации за организиране на Меден месец. А що се отнася до тенденциите в сватбите, Гала, се оказва, че най-модерни през 2016 ще бъдат морските сватби и по-специално подводните. Да, като тази, която снимахме, ако помниш лятото. Мислех на пролет да се женя, сега морски трябва да отлагам за лятото. Еми, трябва да си избереш или... Така се провалям всяка следваща година. Стига, бе. Айдете сега. Това ли ще е причината да не се ожениш? Значи морски сватби, добре. Морския, другия вид е планински на ски. Буката и младоженца са ски на планината. Може ли с снегоходка? Може, ако искаш. Ето, виж, измислихме твоята сватба вече. Да, а пък иначе, що се отнася до... Това, което показвахме, ето подводната сватба. Е, да, като нашата. Помниш ли ме как хубаво се гмурнах аз под водата? Много хубаво. С рибоците. Точно да, що се отнася до тенденциите в сватбените облекла, тази година се обръщат основно към естествените материи, естествена коприна и, разбира се, много дантели, както обикновено. Как булка без дантели? Да, няма как. Да, и това е събота и неделя. Всъщност всеки може да отиде и да разпита и лично да разбере най-новите тенденции. До сега бяхме в обсерваторията в Рожен. Имаш предложения, изгреви, витуша. Да, значи с тези хубави снегоходки, с които ни видяхте преди малко, всички софианци или някои хората, които са наоколо, могат да отидат на Витуша в неделя сутринта. Не знам кой става толкова рано, но има организирана среща в 7 и забележи 7-11 минути на бариерата на хижа Алеко. Е организирана група, която ще наблюдава изгрева от едно от най-хубавите места над София с прекрасен изглед.
Препоръчително е всеки да си носи нещо за парзалене, защото после е организирана разходка до Железница, естествено да. Абсолютно безплатно събитие и така може да срещнете хора, които обичат планината. За децата има една прекрасна инициатива на Природонаучния музей този уикенд. Всъщност тя се провежда всеки уикенд, казва се Ателие Умните октоподи. То е на тема мекотелите и това е част от инициативата на Природонаучния музей, която се казва Биоигри. Те правят всеки уикенд по едно такова ателие с различна тематика, като идеята е под формата на игра децата да научат повече за животните, за природата и възпитават от тях любов към природата и уважение между самите тях. В случая това ателие, за което говорим този уикенд, ще се проведе събота и неделя за дечица между 5 и 7 години е от 11 до 12,5, за по-големите от 8 до 10 е от 1 до 2,5. И много интересно се провежда самото ателие, защото децата най-напред имат една експедиция в музея и търсят като Индиана Джонс въпросните мекотели, отговарят на въпроси къде им е мозъка, кое е най-умното мекотело, може ли да оцелее без пипала и така нататък. След това има ролеви игри и накрая всяко дете изработва играчка, мекотело, октопод в случая, с материали, които са предоставени от музея. Чудничко! За нас обаче е време. За моята любима Жана. Аз да, за любимата Жана. Нямам време е, веднага след рекламата ще я посрещнем заедно с сина и, както казах, ще си говорим много, ще влезе и в кухнята, но сега реклама. Супер, добре.